Задържай горе, добре. Със собствено тегло. 39. Дай. Търпай. Добре. Добре. Пускам сега. Хоп. Седмо. Здравейте след дълга пауза, която направих за YouTube епизода си, защото подновявам начинанието с workshop-овете, за които ви информирах в моите шорт видеа. Днес, workshop номер 1, снимаме два изключително и 100% епизод, насочен в посока женско здраве. Ще дам възможност на моите гости да се самопредставят, да кажат от какво имат нужда, с какво ще съм им полезен. Директно на вашето внимание, това е Ани. Здравей, Ани. Здравейте. Говорим си на ти. Добре. И аудиторията е на ти. Представи се набързичко. Аз съм Ани, съм на 29 години. Занимавам се с спорт, но имам нужда от реконструкция и на хранителен режим, и на тренировки, за което ще съм много благодарна да ми съдействаш. Нещо по-специфично при тебе дарах един анонс наскоро. Можеш ли да кажеш и мисля, че сега е времето да го кажеш? Да, имах едно заболяване, което не е толкова страшно, не е присъда. Кажи го. Но със сигурност е неприятно. Рак на матката, след което и хормонални проблеми, които са неизбежни след стреса и всичко това, което е причинило въпросното образование. Така че надявам се да сме полезни на други дами, защото в днешно време всяко второ или трето момиче най-малкото има поликистозни яйчници. И за това не се говори. Даже много дами нямат хигиената и просто да ходят на лекар. Тези симптоми ги пренебрегват или се обвиняват с някакви други причини, които не е желателно да се прави, особено когато си още младо момиче и искаш да имаш деца или просто да водиш един здравословен начин на живот, който със сигурност фитнес индустрията в момента не предлага, защото е в една друга крайност. Обаче ти идваш от Пловдив, специално до Варна, да, за да покажем, че все пак има местенци в фитнес индустрията, където опитвам се, доколкото мога, да бъда полезен с какво? Решение. Точно така, да. Моите думи отговорни са: това не е лечение в никакъв случай, нито морално, нито юридически, а просто проста физиология, която ще се опитам. Подготвен съм за твоя казус. С тебе ти си след дамата, която пък специално от Лондон, т.е. какво искам да кажа, в епизод първи специално ми гостуват дами, дошли от други краища на България и света. Представи се, мадам. Добро утро. Добро утро. Казвам се Силвия и на 47 години съм. Дойдох специално живея в Лондон, работя в Лондон и дойдох специално при Белчо, за да ми помогне как на моята възраст да се стегна правилно хранене, където много е трудно аз сама да го спазвам. Имам нужда от твоята помощ. И естествено менопаузата, където въпросът излиза много труден. И поддържането на това тяло, поддържането на как се казваше? Спокойно кажи. Поддържането хормоналният дисбаланс, също така стресовото положение през деня по време на работа. От чисто социален характер. Социален характер, където не мога да контролирам някои мои емоционални. Я кажи, кое много обичаш да хапваш? Круасанчета? Круасанчета. Ти не си ява от колко време круасанчета? 8 Трябва да има малко базици. От чисто социален характер си говорим, че имаш трудности, които изпитваш и съответно трябва да се борим заедно с правилен режим, правилна тренировка, където ще се почувствам още по-жива, ще се почувствам пълна с енергия. Има дни, където аз не мога да стана, аз не мога даже и да функционирам през деня, понеже знам, че режима ми е неправилен. Знам, че някои храни, вместо да ми дадат енергия, те ми дават обратното. Спад на енергията, аз опитвам се да поддържам едно ниво, където да съм полезна на себе си. Ако не мога да помогна на себе си, няма смисъл на следващия ден да се събуждам. За протокола с Силвия вече работим по план програми, храна, тренировки, добавки, а с Ани тепърва ще я запозная наживо с
И ще ви го покажем това нещо с нейната нова визия за тренировки и хранене. Него го пазим като момент на изненада, защото имахме предварителен разговор, ти ме запозна как ядеш, как тренираш. Доста се постарах за твоите програми, така че обобщаваме идеята на workshop епизодите днес и за в бъдеще ще бъде. Имате казус, който трябва да разрешите, влизате на belchohristov.com, секция главно меню, workshop, запазвате Google Meet, видеосреща с мен, свързваме се и решаваме дали този епизод заслужава нашето внимание. Вие идвате до Варна, през това време аз се грижа за вашия казус, подарявам ви програмата, вие просто посрещате вашите разходи по идване, престой в града и заедно помагаме с казусът ви много хора да се препознаят, за да намерим какво дами решения, за да видят хората, че не е хубаво само да се говори за проблеми, а е време малко да си размърдаме задниците и да спазваме нещата както се правят. Съгласни? Съгласна. След секунди започваме 100% демонстрация, тренировка при, позволи ми аз да го кажа, менопауза. Как трябва да тренира една дама на 45+. Желанието ми е да покажа, че се работи в залата, не се правят тики-рики упражнения, а на тебе тежко ти и горко. Тоест, много смело действам в нейният казус. Събрал съм тази workshop група, точно за да видят хората как всъщност тренира една дама. А ако сте си мислили, че тренирате до момента правилно, в коментари опишете вашите програми. Да започваме. Първо упражнение с Силвия. Показваме бедрени разгъвания от седеш на машина и преди малко много ме ядоса с нещо, което каза. Кажи го и ти пред камерата на нашата аудитория, че много обичаш ти да си сменяш тежестите. Аз обичам сама да си променям тежестите, сама да си ги сменям. Не очаквам никой да ми помогне. Така, припомням ти, мадам, че в момента влизам в ролята на старши треньор с 20 годишен опит. А младите, които ще гледат този епизод, да запомнят едно. Второто златно правило е треньорът да подрежда тежестите, защото клиентът трябва да почива чисто мускулно в периода почивки между упражненията и между сериите. Затова няма да ми казваш какво да правя, а просто се наслади на процеса. Изпълняваме, сега вече и това си беше сериозно, изпълняваме 5 работни серии с теб, бедрено разгъване. Първа работна серия с 20 повторения. За хората, които следят внимателно, съвсем не случайно няма да давам повече от нужната конкретика, защото този, който е откраднал вече 2 програми и ги продава в интернет, ще се свържа лично с него и като търговска марка ще му нанеса много големи проблеми в неговото социално и професионално ежедневие. Това го казвам съвсем отговорно. Много загатнато ще говорим за това, че в момента ще изпълняваме дроп серия с теб, т.е. не дроп серия, падаща пирамида, извинявай, 20, 18, 16, 14, 12. Почивката между сериите е 90 секунди. Идеята на тренировката е, показваме накрая мускулния фалит, за да видят дами или мъже изражението на една жена, която тренира при установена менопауза, а не просто 3-4 серии с по 15-20 повторения. Изключваш си таймера, мадам, аз ти засичам секундите. Искам, правиме серията, като кажа стоп, почиваш и ментално връзка мозък-мускул. Окей? Сега ще го репетираме. Кръст гръб към облегалката, ръцете в страни, на всяко едно концентрично повдигане. Издишваме въздуха нагоре, хубав изявен контрашпиц и леко задържаш в пикова фаза, за да фащаме 4 глави на бедрените мускули. Хайде, бе. Точно така. Бавно и контролирано надолу, спускай по-додолу. Малко преди чукването на машината, стоп до там. Секунда и половина надолу, 1 секунда нагоре. Леко задържаш горе, точно така. Тоест тук в един предишен епизод казахме, позволяваме си леко заключване в, в колянната става, защото така се контрактира мускула на 100%. При свободна тежест това нещо не трябва да се прави. Заключване на ставите. Броиш ли си повторенията? Не. Добре, аз ти ги броя, защото. Давай.
Това е загряващата серия, която правиме. Пари ли вече? О, shit, нали? Yes. Хоп. Дай още 5. Задръж горе, цеди, бавно надолу. Изкарай бедрата сега от поставката. Искам ги тук отпреди. Почивай. Показвам, треньорът е този, който въвежда почивките между сериите. Визуализирай през цялото време мускулатурата и остави тези движения за накрая. Просто почивай и дишай дълбоко. Докато секундите почивка текат, идеята е частично да се възстановят нивата на аденозин трифосфат, за да може да се осъществява, както виждате, винаги, поне аз лично търся, мускулно съкращение, а не просто инерционно повдигане на тежестта, защото когато имаме мускулна работа, тогава имаме вработване на мускулатурата. Когато имаме вработване на мускулатурата, тя е много по-изискуемата тъкан, която повишава обмяната на вещества. Към тази тъкан стигат кислород, хормони, хранителни вещества и този вид тренировка е стимулация за по-плавно преодоляване симптоми на менопауза. Чувстваш ли се добре? Да, чувствам се отлично. И много ми харесва, когато наистина чувствам мускула, който го работя. Понякога, да бъда честна, когато тренирам аз, особено това упражнение, аз го правя 1, 2, 3, раз, 2, 3, просто да мине бройката и не работя това, което трябва да работя. Ти държеше да усетиш една тренировка с мен. Добре дошла в Ада. Почивай сега, почивай. Между другото, да, можеш да правиш каквото си иска. Само да сними за какво и не вече. Трета. Мало и дни, като правя така. Можеш да си поставиш спокойно очилата, защото че остават точно 30 секунди до четвъртата серия. Това е между другото by the way. Падаща пирамидка. 20 секунди, мадам. Айде, давай. Какво ми каза преди малко? Не искам да говоря повече с теб. Перфектен сценарий, правиме 5-та серия. Искам всички да внимават. Молбата ми е, Станислав ще снима мимиките на Силвия. Правиме 5-та серия, работна. От 20 повторения слизаме на 12. Увеличавах плавно тежестта ти в движение на сериите. Обяснявам защо. Повърхностни влакна и надолу към коста всички снопове да бъдат натоварени. Идеята е да ви показваме мускулен фалит. Идеята на тренировката е така да я направите, че на следващия ден да не ви се влиза в зала. Съгласна ли си? Тук съм съгласна. Добре. 20 секунди до старта. Пълен фокус. Да. Добре го видя. Кръси гръб към облегалката. И съм готов да ти помагам. Секунда и половина спускане, секунда нагоре. Старт. Това не го броя. Давай. Дишай. Добре. Контрашпиц хубаво на ходилото. Дай. Добре. Хубаво издишвай. Хоп. Малко още спускай надолу. Малко още. Ето го. Хоп. Задържай горе. Добре. 600. Давай. Знам. Дай. Знам, че ме мразиш вече. Давай. Дай. Давай 9. Давай. Хоп. Давай. 3. Дай. Можеш. Хоп. Още 2. Задръж горе. Задръж. Бавно надолу. Изяж го сега това. Дай. Задръж. Бавно спускай надолу. Стоп. Разходи се малко. Ползвам френски език. Но от френска гимназия съм, ще разбера много добре. Така, направи лека разходка. Първо упражнение, тотален мускулен фалит. За това упражнение продължаваме с... Добре ли си, Силвия? Клек със собствено тегло. Значи, щом ходим и се забавляваме, работа не е добре. Айде при мене. 2 минути свършиха. Хайде. Който даже не го знаеш, че е там. Добре. А какво ми каза? Това боли. Още не сме го почнали, бе. Айде, давай. Клек със собствено тегло. Хоп.
Давай. Бавно, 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 бавно. 2-3 секунди надолу. Ето ми е първата корекция. Бавно надолу. Още додолу. Още. Хоп. Вече избутваме. Сега. Направи го пак същото. Давай. Стоп. Ти го правиш до тука, нали? Дай 5 см надолу. Хоп. Мъртва точка. Избутвай сега. Давай. Пето повторение. Бавно, бавно. За никъде не бързаме. Не дей заключва ставата горе. Давай. Така, добрата новина е, че в момента това ти е една от двете серии с 50 повторения. 39. Дай. Между другото, може да се псуваме на други езици. Не е препоръчено да е на български. Хората да видят, че и ние сме обикновени хора. Разрешавам ти. Дишай хубаво. Дишай! Ще се скарам. Не. После ще ме псуваш. Дай. Дай. Ти пожела да те тренирам. Още едно. Стоп, почивай. 2 минути почивка. Аз няма да говорим с него. Сега е модерно да си чатим. Не е хубаво да се говори много по телефона. Ани нещо да кажеш? Я да те включим. Да, мазохистично. Само малко. Да. Знаеш ли защо го правим? Защо? Твоя прочит какъв е? 50 повторения, 2 серии. След като сме напомпали мускула от предишното упражнение, да разнесем кръвта и това, което се е насъбрало в мускула. И не само с 50 повторения, понеже ти си малко в чисто физиологическата част. Кои влакна натварваме с тези 50 повторения? Знаеш ли? Не. Червените. Те са бавно измарящите се. Това са червените влакна, са дълги, елегантни влакна, а тези, които са с по 8-10 повторения, са къси и дебели. И заради различните, ето това е съдържанието, което вкарваме, заради съдържанието и броя на митохондриите в тези влакна се определя кои са за взривна сила, кои са за изграждане, кои са за издържливост. В момента просто и събуждам влакна, за да продължавам да я ускорявам чрез тренировката, вътреклетъчната обмяна и сигнализацията, включително хуморалната. Силве, ще живеем ли, бе? Айде, 3 заради мене. Дай. Можеш ги, 2 останаха, айде, давай. После ще заведа на баничките тук. Стоп. Добре. Браво. Опиши ми как се чувстваш. Огромна промяна. Когато работя сама, аз не се напълвам по този Ти скатаваш. Да, скатавам се. В общия смисъл на думата, да. Скатавам се. Работя го мускула, но не така. Добре. Поемай въздух, защото имаш нужда. 2 минути почивка. Следващото упражнение, докато не си ми избягала за Лондон, бедрено сгъване на машина с задържане в пикова фаза 2 секунди. Да. Пак там отиваме на същото местенце. Айде, движим. Какво каза, че искаш? Искам, мама! Баничка, не искаш ли след тренировката? Така, сега сериозно. Кръста и гърба го изолираме. Контрашпиц в ходилото. Контрашпиц. Да. Сгъваш, задържаш 2 секунди, 3 серии по 15 работни повторения. Айде, давай. Смело. Добре, задържаш. 1, 2, пускаме. Това беше добре да го чуя. Още едно. Ставаме 90 секунди почивка. Тези, които са напред с материята, вече виждат, че използвам и принципа на предварителната умора. Тоест не започвам с базовото упражнение, почвам с изолиращото упражнение и за предни бедра, и за задни бедра. В момента ги изолираме с сгъване на машина, едноставно упражнение и минаваме на Смит машина, напад, многоставно упражнение, което е абсолютно задължително в периоди на менопауза, защото чрез тези упражнения, чрез диафрагмено дишане включително, се стимулират всички жлези с вътрешна секреция в цялото тяло. Следващото упражнение е статични напади на Смит машина. С десния ли ще нападаме първо? Добре.
3 серии по 10 повторения. Десен ляв крак, това е една серия. Айде, давай. Концентрация, кръв, гръб, напред. Така. Добре си. Ако можем да покажем, давай ти се тренирай. Второ е това. Капачката не изпреварва големия пръст на ходилото. Това е причина мускула да остане в натоварване. Спускаме надолу. Съкращаването на мускулатурата е причина тялото да се повдига нагоре, а не натиска, който идва от другия крак. Можеш. Я не си слагай бариери. Давай, бе. Давай нагоре. Ето го. Ай, давай. Дай, с моя помощ. Дай. Хоп. Хоп. Дай. Shit, fuck, колкото искаш ще се псувай. Давай. Дай. Дай, знам, че боли. Дай още 3. Трябва да го тренираме. Що те боли? Защото не го тренирам. А клин избива ли? Избива, но то, защото го тренирам по-лесно. А той си. Сега, какво е твоето впечатление, като ме гледаш отстрани, като тренираща дама? Ами прави впечатление, че имаш силна воля и въпреки, че казваш не мога, отказвам се, ти продължаваш. А точно когато стигне момента, в който отказвам се, прекрачиш ли, точно тогава се постигат резултатите. И за мен това е пика, в който доказваш на себе си, че реално можеш. Лоша новина, втора серия. Голямата разлика, когато тренираш сам, когато тренираш с треньор и правилен треньор, има голяма разлика. Защото аз като съм сама се отказвам и спирам да се напъвам, да натискам към себе си. А тук с Белчо само казвам правилният треньор, а не треньор с... Така че треньор е те, дето ми набримчват и по 15 човека в група. Не става така. Малка забележка. Ей, давай. Ако си фалирала, казваш ми и приключваме. Не на всяка цена означава с цената на травма. Айде, давай. Айде, давай. Дай още едно последно, Добре, айде, окей. Какво стана? Фалит, стигнахме ли? Аз не можех да поема следващата сега. Добре. Не с цената на травма. Не травма. Мускулна болка, да? Фалирахме ли го? Сме слаб. Нямаше как да се качи. Чукни, дай 5. Правиме предпоследно упражнение. Бедрени махове в страни от легнало положение. Нещо искаше да кажеш? Аз като си ги правя тези упражнения имам тежести, които си ги слагам на глезените. Не са много, но правят голяма разлика по време на... Изглеждат лесни упражнения, но не са лесни. Абсолютно. Упражнението какво натварва според тебе? Само мога ли да го направя, за да се спомня какво беше? Бедрен мах. Да, добре. Но при мене натоварват вътрешната част на бедрото и тази част на бедрото натоварват. Така, когато сложиш тежест на глезена с 15 повторения, знаеш какво се получава? Какво се получава? Оголемяване на бутото, а не стягане. Шик. Така че е грешно да се поставят тежести на глезена. Така. А по-добре е, когато сега започнем да го правим, да те видя, защото нали, ти си го правила по твоя собствена импровизация. Да. Трябва да е бавно и плавно, за да може да се изтощава точно червеното влакно, да се източва гликогена от него. А не да се стимулира с тежест. Тук идеята е да изразходим гликогена, за да мога да го презаредиме. Айде на една страна. Давай по същото. Не. Искам да го кажа. Значи винаги слушайте треньора, какво ви казва, какви са инструкциите. Тук ми открива грешките, където не го споменахме по време на нашите видеоразговори. И не знам това ли е правилният начин да говоря с вас. Изтощена съм. От време на време си говори сама с вече. Това е нормален процес, нормален за качествена тренировка. Отстрани е добре, нали? Тук си шпиц, контрашпиц. Натоварването да ти влиза ето тук. Айде, давай. Бавно и плавно нагоре. Хоп. Бавно надолу. Бавно. Аха, я. Дай. По-бавно. Не толкова рязко.
до сега бяхме с тежест, сега сме без, но винаги в програмите ти, твоите и за когото и да е било, идеята да има 3 или 4 серии е това дали мускулната група е голяма. При големи мускулни групи с 3 работни серии няма как да се получат нещата, но в случая ти имаш второ-трето упражнение подред, което означава, че идеята е, тръгнах оттам тежестта, винаги така трябва да е планирана, че фалита да ти е в последната серия. Ако се фалитизираш в момента на втората, пак трябва да се търсят какви са причините. Да не е прекомерно висока тежест в първата серия, а може и да е в храната. Дали си спазила въглехидратите от предния ден, защото енергията идва от гликогена. Ето е взаимовръзката тренировка-храна. Защото някои акцентират само върху храната, а пък подценяват тренировката. На 47 години жена да тренира по този начин, аз в тази зала конкретно, примерно, не съм виждал. И в другите епизоди, с които така доста смело започнах преди една година, когато говориш истината, това не е хейт. Много ясно да стане ясно на всички, а този, който продължава да си мисли, че хейтят другите, да пропуска видеоепизодите и да се занимава с нещо по-полезно за своя собствен живот. Защо казвам това? Всички ще се съгласят, че персоналният треньор, Силвия, слушаш ли внимателно? И Яниш се съгласи там, преди малко в бекстейджа си го казахме, персонална тренировка означава треньора да бъде фокусиран първо и единствено и само с един човек. Това е причината персоналният треньор да не може да поеме повече от 6 персонални индивидуално проведени от до тренировки за деня. Защото в противен случай, ще ви кажа защо разсъждавам в тази посока, защото за да си професионален треньор цял живот, това означава минимум 30 години календарни ти да се занимаваш с хора в зала на изкуствено осветление с шум от сутринта до вечерта, разбирайте музиката, психически дали след 30 години този човек ще е наред. Много малко хора се замислят на тази посока и затова, когато изграждате бизнес модел като персонални треньори, сега ще ме разбереш защо прави изключение с тебе и с Ани и с workshop-овете, няма как физически и ментално персонален треньор да издържи на пълен стендбай, да се раздава с тренировките си повече от 5 години. Няма как нещо това нещо. Аз се пенсионирах 2009. Не издържах. Това беше от 7 сутринта до 7 вечерта на стендбай индивидуални тренировки. В момента ставаме свидетели, фанал ги единия треньор, по двама, по трима ги тренира, някъде да видя да се сменят работни тежести, някъде да видя, че се настройва уреда от треньора, някъде да видя треньора да стои по време на цялото упражнение от първата до последната секунда, заради мускулния фалит, заради това, че можеш да залитнеш на една страна, да паднеш примерно, което е част от играта. Защото мускулен фалит означава, че треперят краката в случая. Така че тази професия е изключително отговорна. За съжаление, това е мое право да го говоря в моя канал. Много се умърси тази професия от хора, които млади, наперени, с хубави тела. Съжалявам, аз твърдя, че също имам хубаво тяло. И затова отговорно го казвам с 20 години стаж зад гърба си. Уважавайте персоналния треньор в този му вид. И не го унижавайте. Това е моята препоръка с подхвърлени 20 лева за персонално проведена тренировка. Моля ти се, коментирай накратко и продължаваме напред. И аз съм забелязвала, нали, за първ път ти. Твоя коментар е, мислиш ли, че разсъждавам в правилна посока? Тук съм съгласна с теб. Добре. Другото е, да, виждали сме го и ще го виждаме. Но ако искаш да го видиш, то има голяма разлика. Може да отидеш и да не гледаш. Аз не съм. Ама за това правя workshop-а, за да покажа какво е поведението на треньора. Защото замислям се да вляза в зала с клиенти, но при определени условия. Защото пък когато се дръпна съвсем, аз бягам от отговорността, която декларирам в момента. Може би ще трябва да направя школа за треньори, не знам, но ще го измисля. Трета серия. Давай. Припомням, че поемането на въздух е причина също да се преодолеят част от симптомите на менопауза. Спускаш надолу, започни. Още малко. Добре, отпусни спокойно ръцете надолу. Просто ги пусни, като куки да бъдат. Айде. Горе съкръщаваш и седиш в дупито. Давай, 14 повторения. Едно, бавно.
Коментара ще го направим накрая. Отиваш на кардиото, говорихме, служи лек наклон. 20 минути са ти достатъчни. Обяснявам защо. Тотално съм сигурен, че изразходихме мускулния гликоген. И сега кардиото ще гори директно мазнини в рамките на тренировката и ще помогне за намаляването нивата на лактат в твоето тяло, мускулната треска. Качваш се на кардиото, монотонен темп, хубаво да влиза кислород, ние почваме сесани и накрая правим разбор на ситуацията, защото малко и за твоето хранене искам да поговорим. Тъй като вече започваме с нея, сега ще покажем как да си влезеш в чисто новия профил, който ти изготвих и където ще очакват програмите без да ги помниш на изус, да си ги имаш. Защитен е с твой юзернейм и паролка в моя сайт, както и с мой, за да имаме кореспонденция през твоя профил. Заслужаваш ли си? Добре, айде до скоро с тебе. Сега. В моя сайт, ела от тази страна само да покажем, си влизаш в главно меню вход и регистрация. Тук въвеждам твой имейл. Тук ще скрия само за секунда, въвеждаш твоята парола. Даваме Not Now и в момента се логна в моя сайт. Същия бутон вход и регистрация в момента ти е клубен профил. Избрах една твоя снимка, датите, на които ще засичаме междинните резултати, как се осъществяват одитите и апдейтите ти. От тук ще си правиш всеки четвъртък 15-минутна видеосреща с мен по време на изпълнение на програмите. Тук ще разнасяме твоите антропометрични показатели, гръдни обиколки, талия, ханш, бедра и така нататък. Тук ще следиме твоята моментна форма. Тук ти е хранителния режим, за който накрая ще обобщим. Престарах се за тебе. Направихте за понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък и ще виждаш калории, баланс между макросите и така надолу, защото ти направих 5-дневен тренировъчен сплит. В самите тапчета си го намираш с бързи препратки. Ето ти ги тренировките. Тренировка долна част, тренировка рамена, т.е. ръце, извинявам се. И тук ред по ред и ти си избра да имитираме тренировката за гръб. Да? Добре. Накратко, какво представлява програмката? Предърпване на Т-щанга, като трета и четвърта серия с тебе ще правим дроп серия. Предърпване на скрипец предгърди, унилатерално предърпване на дъмбел, предърпване на машина от седеж за латисимусите и хиперекстензии, като тук съм ти приложил на 100% методиката FST7. Fascial Stretch Training, което е тясно свързано с ускоряване обмяната на вещества чрез активизация на мускулната тъкан. Храната ти е в посока да разреждаме и зареждаме въглехидратите заради предисторията ти, състоянието и да се разбута обмяната на вещества с тренировките така, че да стимулираме яйчниците да работят в посока силна имунна система. Това е твоя казус, който го имаш тук. Започваме ли? Айде. Паре гърба надолу. Дърпай. Добре. Айде, броете ги. Добре. Леко задържай горе. Дишай. Браво. Браво. Лекичко задържай горе. Сега. Окей ли ти е? Добре. Правиме 4 серии 12-15 повторения, като третата и четвъртата показваме дроп. Давай. Първо. Второ. Добре. Дишай. Дай две. Можеш. Дай. Още едно. Пауза. Продължавай. Дай. Добре. Изтегляме вече натрупвания лактат по време на всяко едно упражнение. Стоп. 5-7 секунди. Сега, първото ти упражнение беше за плътност. Сега ще направим с нормален надхват предърпване на скрипец предгърди. 12-15 повторения. И ще се опитвам лека по лека да правя прогресия в рамките на втора, трета и четвърта серия с тежестта. Но това ще го прецениме. Идеята каква е? В твоя казус страхът ти е от въглехидратите.
Затова ти си в баланс от калории и като разгледаш менюто на хранене малко по-късно, като се пребереш, ще видиш, че всъщност те започват от повече към по-малко в движение на седмицата. Което означава, че ние разреждаме, създаваме един критичен минимум и после се получава едно разреждане. Поемаш хвата, дай леко още малко в страни. Стоп. Китката леко навътре и си заеми позицията. Така. Когато си готова, ми даваш знак и започваме с предърпването. Готова ли си? Да. Айде. Нямам никаква забележка. Не разгъваме до край. Точно така. Браво, Яни. Дишай. Така. Ето го. Идва Фалита. Давай. Хоп. Лекичко помагам. Долу. 6 помагам. 7. 8 самичка. Давай. Браво, момиче. Много бавно спускай нагоре. Много бавно спускай. Ето го. Хубаво да се разтяга мускула. Догоре. Леко задръж сега, така. Пускай тежестта. Пускай смело. Айде готово. Сега. Фалито, достигнахме ли според тебе? Още на 4-5. 4-5. 7-8 някъде. Преди малко ми каза нещо. Добре е някой да ти брои повторенията. Да, и времето и повторенията, но по-различно е, така не се разфокусираш, мислиш само за мускула, за движението и как ти влиза самото напрежение в него. И аз добавям и така идват и резултатите по-бързо. Точно така, да. Факт. Минаваме на следващото упражнение. Да. Айде. Изолирайки дупето, когато държиш дъмбела, виж да има едно хоп спускане, за да има след това и придърпване нагоре. Тоест, лявата равнина ще я нарека, дясната равнина, гръбначният ти стълб ти е по средата и реално погледнато ти се напасваш на пейката, защото преди малко ти ми показа, чакай малко, нещо е такова. Имаш една буквално изкривяване, не е нужно. Дай сега да го видим, без тежест. Така. Сега, виж колко правим. Ляв крак, гледай си гръбначния стълб и десния крак го изнеси още настрани. Още, стоп. Намести сега целият ти торс. Ето така. Тоест, за мен е ръката ти най-правилната позиция тук. Давай гирата. Разлика. Добре. Още една малка препоръка имам. Виж, дай китката леко навътре и дърпаш към ето тази зона. Дай назад. Ето го. Има ли разлика? Добре. Айде загряваме с тези килограми. Перфектна си. Встъпващата серия Факт направихме я. Тя беше с моментална моя намеса. Какво усети като основна разлика от това, което ти знаеш до момента? Ами като цяло това изкривяване определено спомага за по-хубаво влизане на лактя нагоре. И натоварване в гърба. Точно така. Да допусна ли, че допреди това повече натоварване се усеща в ръката? Точно така, да. Малките неща променят пътя на каручката. Това имаш ли го в програмата? Аз го имам в програмата. Видя ли как се изпълнява отстрани? Аз не го правих. Да. Затова те извиках, за да видиш отстрани как изглежда. Идеална си. 5-то, 6-то, дай до 15. 7-то. Идеално. Добре. 4-то, правиме 20. 10 останаха. Хайде, можеш ги, давай. Беше с 15 кг в диск, сложих ти 10. Целта ми е да ти запазя техниката на 100%, т.е. тежестта, когато пада, е вариант, за да се запази техниката, за да се запази идеята на упражнението. Сега, последни 30 секунди между 7-те серии. Индивидуална методика за нея я правя, за да може да съм сигурен, че какъвто и да е поетия въглехидрат след тренировката и дни след това, ще влиза там, където е място на въглехидрата, в мускулите или в черния дроб. Тотална превенция при опасности от онкологични състояния, при установени онкологични състояния. Ани, ти си наред. Давай, последни 20 повторения.
И изключително това нещо стимулира изключително добре репродуктивните жлези и нещата се подреждат много добре. Малко забави при дърпването. Давай. Разтвори, задръж, дишай, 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 7 секунди. Добре си. Стоп, бавно спусни. Гърба ти, приключваме с хиперекстензия 3-12 правиме и кардио накрая и после правим обобщение на свършената работа. Окей. Добре ли си? Такава тренировка правила ли си до сега? 4 упражнения напълно достатъчни. До тук са 4 само. Сега съм правила даже повече упражнения. Да. Но явно по-добре по-малко, да се наблегне повече на техника. Когато си правила повече, с колко работни серии са били? 3, максимум 4. До сега такова 7 серия. 7 е в четвърто упражнение, но преди това имахме първо 4, второ 3, трето 3, четвърто 7, сега имаме 3. Да. Тоест какво промених в тази ти програма и изобщо? Обема. Обема, да. Момичета, доволни? Да, аз съм доволна и разбрах, че правя някакви грешки, където понякога съм пропуснала да ти спомена, както с тежестите, както с загряването преди. Но аз си мислих, че понеже след работа тренирам, имам нужда от загряване, защото цялата съм стегната през целия ден, но вече няма да го правя. Така. Разбрах си, тук днеска си разбрах грешките. Това е супер, но помагаме и за аудитория, която нагледа и ще ни гледа. Коректно да кажем, че ние с тебе си работим така или иначе. Имаме си предистория на работа. Да. На тебе съм ти създал двуфазен модел на хранене. Храна за тренировъчен ден, храна за почивен ден. Обяснявам защо. Няма да ти критикувам, няма да ти се карам, защо круасанчета, бомбонки в службата и така нататък се появяват от време на време. Идеята, за да се натисне хормонално жлеза, за да провокира тя да работи оптимално, дори когато настъпва нейното естествено затишие, е храната също да предизвиква синтез. Ако, понеже няма да ти издавам хранителния план в детайли, ще ти направи впечатление, че в менюто ти присъства животински холестерол, който е важен, за да се образува естроген. Тренировката е пусков механизъм, с която се стимулира жлезата. Храната вкарва суровината и тясната връзка между тренировка и хранене е тази, която казах току-що. И ще използвам трибуната на този епизод, за да ти го кажа финално, тъй като ще продължим да работим съвместно. Никога целта ми не е да ти се карам за прегрешение и така нататък, а да те науча, ако го хапнеш, поне му се наслади. Не се самообвинява и не си увеличавай. Знаеш, че някои хора се самонаказват след това с двойни, тройни тренировки. Просто се сети за тези думи. Да си продължиш по плана, защото всеки ден, както беше в една песен, всеки ден и всеки час му трябва материал, нали? Точно това ти трябва на тебе, за да излезеш от ситуацията плавно и хладнокръвно. Тренировката ти след работа е антистресово оръжие. В този вид е провокация за ти тренираш 2 пъти долна, 2 пъти горна за момента. При нея картинката е коренно различна, но и двете ви събират тук женското здраве. Ани, ти какво ще кажеш? Аз съм много доволна от тренировката. По принцип гърба ми е много слаба част. Слаба? Слаба. Що ти фръкна като на кобра? В принцип аз притупвам я, честно казано. И не е като при краката. Сега ние жените повече наблягаме на долната част. Горната, колкото да има симетрия. Но в случая такова запарване не съм усещала от много време. Аз ти казах, промених ти обема на тренировката Да. и това обяснява нещата. Но като цяло, понеже сега, между другото да кажа, след всеки workshop, обяда, който е, аз черпя да знаете, така че още една причина да се записвате. Сега като седиме за детайлите, да ти разкажа какво съм ти подготвил, защото при тебе вече е изненадата. Реално аз ти подарявам арсенала, с който разполагам. Хранителна тренировъчна програма, 4 видео срещи в рамките на месец напред,
за да мога да напасна програмата в движение на твоята собствена индивидуалност, защото вярвам, че ще изпълняваш поне на 80%. 100 няма как да ми гарантираш. Няма идеална среда, но може и да има за тебе и старанието ти. Имаш 5 тренировки. Препоръчал съм ти тренировъчните дни да са понеделник, вторник, сряда, четвъртък почиваш, петък и събота тренираш, неделя почиваш. Заради това имаш хранене с по-високи калории и различни пропорции между макросите от понеделник към неделя. И по този начин, ако не ти ускоря обмяната за 2 седмици, фърням си дипломата и приключвам. Дал съм всичко за ситуацията, в която си, за да продължиш да тренираш силово, без да се притесняваш. И така, това е моята концепция за тебе в момента. Ако този епизод и съдържанието в него ви е докоснал, харесал, моля споделете го, защото сред вашето обкръжение може да има хора, които да се препознаят. И при всички положения това, което дори и като ноу-хау съумях да споделя безвъзмездно, ще бъде полезно на хора в подобна ситуация. Най-малкото да се замислят дали спортуват правилно, дали сами, тъй като си избирате диетата поредната, ще дава резултат или вредите директно на вашето здраве. Най-добрият вариант е, възползвайте се да се запишете за workshop-овете ми още сега. Посетете личният ми сайт и в главно меню намерете бутона Workshop, където се намира вече Google календарът ми за видеосреща с теб. Заповядай, ще разгледаме твоят казус и ще преценим дали можем да му дадем гласност, за да помогнем на хора в нужда. Аз съм Белчо Христов, това е моят стил на работа, който просто усъвършенствам през 20 години и те очаквам, за да можем заедно да помогнем на повече хора. А още в следващият епизод хидронефроза при деца. Очаквайте!